Хело хора и добре дошли в днешния влог, който изобщо не знам какъв ще е, но си обещах да снимам. Не съм снимала изобщо, просто защото нямам особено време. Не ще снимам, ще видим какво ще снимам. Сигурно повече ще е след работа, защото по време на работа изобщо не си гледам телефона и гледам да съм концентрирана в това и после се концентрирам в други неща извън това. Така че да, станах, закусвах, пих кафе, оправих се малко за понеделник и наистина се старая поне в понеделник да съм се гримирала, за да се чувствам, че седмицата ми ще тръгне. Предполагам, повечето хора ме следвате в другите социални мрежи, за да сте тук, но по принцип правя такива клипове за понеделник, все едно дали са ми се получили кадриците. И напоследък малко ги фейквам, в смисъл имам предвид, че ги снимам предварително, просто защото понеделник сутрин нямам нервите, честно казвам, па и да се оправя, па и да снимам клипове и искам просто да съм малко по-починала понеделник сутрин, защото кой е починал в понеделник сутрин, не знам, не познавам такъв човек, но качена клипа, моето коса в момента не е най-страхотната, но каквото такова. Сега ще сядам да работя и не знам какво друго да ви кажа. Надявам се вие да сте добре. Надявам се първо честито лято. Днес снимам на 22 юни. Вчера дойде честито лято. Пожелавам на всички, не знам, пожелавам да си изкарате едно хубаво лято, въпреки кризата, в която сме, защото не знам защо никой не говори за кризата и за това как цените са толкова надути и страшни. Все пак да имате паричките буквално и времето да идете поне малко на море или на някаква почивка и да си починете ментално и физически и наистина да се насладите на лятото. Другата седмица е July Morning БТВ. Ние ще посрещаме тук в Козлодуй, защото аз съм на работа, но все пак ще е хубаво. Не знам, за сега това ще кажа. Може би после ще се включа с още, защото за сега не знам какво да ви говоря и както винаги светлината не е най-страхотната. Тук сме си само приятели и бих казала, че е най-идеалното. В смисъл 100% с камера сигурно ще е по-добре, ама сега добре. Да. Не знам какво да говоря. Може би още леко съм заспала. Майко, косата ми не мяза на нищо. Нищо не мязам. Мисля да е. Сега е 1 часа. Обедна почивка, която трябва да реша. Колко се виждам пътува, не знам. Трябва да реша какво да ям. И с идването на жегите хора, аз не съм от тия хора, които казват: нямам никакъв апетит. Аз винаги имам апетит, то си ми е личи, смисъл, каквото и да си говорим. Дори лятото имам апетит, обаче сега напоследък имам апетит само за глупост. В смисъл не ми се яде, например, ние в повечето случаи с Васила, особено за вечеря, ядем месо с салата, например, не ми се яде, нищо не ми се яде. По принцип бях купила тиквички моркови, за да направим такова тиквено руло, което се прави с тиквичка, морков, галета и после като го изпечеш се маже с крема сирене и с шунка. Обаче хора, нямах силата през уикенда това да го правим. Вчера правих такава пица с котич, йогурт и брашно и като цяло нямам енергия за абсолютно нищо, ще ми падне телефона. Не знам даже къде ми е щеката, че да я сложа и съм си залепила тук на прозореца. Тази вечер трябва да накарам Васил, защото трябва и той да ми помогне малко в готвенето. Ще го накарам да рендоса тиквичките и морково, обаче сега какво да ям? Наистина не знам какво да ям. В смисъл нищо не ми се яде. Това ми се ядат глупости, някакви пълните глупости, не трябва да ям пълни глупости, човек. Писна ми човек. Да, малко вече, даже половината ден е минала ми гръмна главата. Но, какво да направи човек? Ще ми падне телефона. Like I said. Не знам защо нещо вакуума не ми държи. Но, какво друго да ви кажа? Вече съм с такова Адам Сандлер. Я да си видим, да ви сложа. Тук някакси. С Адам Сандлер аутфит. Даже не знам как да го покажа. Трябва да се науча за YouTube да си използвам щеката БТВ. Да. Адам Сандлер аутфит.
Защото що пък не. Това ми е аутфита. Просто... няма да коментирам. Но поне си сложих малко грим да мязам на човек. Ау. Мязам ли, изглеждам ли... не знам. Чувствам ли се като човек, не бих казала. Последък изобщо не се чувствам като човек. Но поне съм кютава и си представете, че съм с something here. Няма да му казвам името, но така не че ме следват само жени, така че never mind. Снимала влог, защото буквално няма какво да снимам, честно казано. То всеки ден е едно и също. Буквално работа, ядеш, спиш и това е. Даже скоро нищо не сме правили интересно с Васил. Честно казвам, ми втръсна малко. Имам нужда да си мръднем газа някъде. Вече организираме горе-долу море. И малко, поне това ми дава надежда, че скоро нещо ще ни се случи, защото... защо е толкова гадна светлината? Уж не е изгряло още слънцето от тази страна. I don't know. Да, нищо не сме правили особено тези дни с Васил или тази седмица. Тук буквално едно и също. Карам повече аз колата в БТВ. Вече съм малко, бих казала, на 5% повече по-спокойно да карам кола. Даже после трябва да излезем да идем до DM, защото трябва да си купа дезодорант, трябва да си купа крем за лице и нещо друго трябваше да купа, но не си спомням какво. Хора, това лято сме на сватби, на 2 сватби. По принцип едната е потвърдена изцяло на нашата годишнина с Василе, което, честно казано, малко ме дразни, защото този ден си е за нас, ама и да сега ще го преживеем. 26 август и хора, не мога да си намеря никакви рокли. По принцип, 2024 бяхме на сватбата на брата на Васил, където от About You си намерих много хубава рокля под 100 лева на, мисля, че се казва Dorothy Perkins. I'm not sure, но е буквално Bridgerton vibe. В смисъл, така може да сложи нещо, снимка или клип, за да ме разберете за какво иде реч. И искам да си намеря абсолютно същата рокля, същите рокли за тези 2 сватби, защото тази рокля беше супер лека, въпреки че изглежда някаква тежка, беше супер лека. Отдолу си бях с байкър шорти и ми беше супер удобно и готино. И реално, тъй като аз такава ми е фигурата, че по принцип буфан ръкавите ми седят добре и искам да са ми покрити по принцип ръцете, не мога да намеря никъде подобна рокля. И нали по принцип влезнах в сайта на Dorothy Perkins да видя аджи по какви рокли имат. Супер имат готини рокли, но не доставят до България. И честно казано не знам. Разгледах Next. Разгледах в Asus, което най-ме разочарова, тъй като аз от доста време вече ви споделям, че пазарувам доста от Asus. Обаче всичко, което ми харесва е с цепка ето до тук. И аз с моите големи гърди, аз не искам да съм там като цирков клоун. В смисъл, то човек да не е пълен, човек да няма големи гърди, човек да не иска да се чувства красив на някаква сватба и много съм изнервена, overwhelmed съм, просто защото не мога си намеря рокли, а каквото и да си говорим, времето минава, стават буквално 2 месеца и съм изнервена. Не стига, че е в най-голямата жега. Надявам се в скоро време да ходим на сватба на някой мой близък човек, защото предпочитам да путвам ефорт в сватби, които като цяло ме вълнуват много. В смисъл, не че не ме вълнуват тези, но ме вълнуват повече, нали, спрямо мои близки хора. Така че манифестирам си в скоро време някой да ме покани на сватба от моята страна, защото ще ходим на сватби от страната на Васил. Въпреки че това е сигурно някакъв такъв общ експириенс, като чукнеш, нали, 20+, твои близки хора, които сте били близки, вече не сте си толкова близки, да се женат и да не те поканат и да си някакво в смесени чувства, това окей ли е, не е ли окей, защото вече ми се случи и този експириенс и честно казано съм със смесени чувства. Някакво... И това се замислих, че някой ден като правим сватба с Васил, ако се женим, разбира се, по-скоро ако, нали, се случат там нещата да се случат, нали, спрямо сватба. Та някой ден, ако се женим с Васил, аз наистина не знам как ще покана и кой ще покана. В смисъл, защото просто хем разбирам това, че каниш най-близките ти хора или хора, с които общуваш, но някакси ми иска да поканя и хора, които са ми били в живота, вече не са ми толкова близки, но в същото време те пък какво да правят на сватбата ми. Много е трудно да каниш някакви хора, така че аз не разбирам, нали, по принцип
Разбирам самата идея да се обидиш, ако не си поканен, но в крайна сметка сватбата не е твоята, сватбата е на дадените хора, които те сами си решат кой да поканят и кой не, така че да. Айде, ям, че след малко ще стане пак 2, така че след малко или когато се включи пак, ще си говорим. После сигурно ще измъчвам и Васил да се включи в влога. И нещо ми текна носа от не знам от какво, което не ми харесва. То остана сега лятото се разболея, направо се гръм. Ай, друго да питам. Хора, чувствате ли се едно е пролетна умора? Буквално се чувствам пролетна умора. Спа супер добре. Реално смисъл като часове. Това е едно от най-важните неща, които гледам да се старая да спа добре, защото ми е много важно. Обаче колкото и да спя, дори и в събота или в неделя, когато се остава да спя доколкото си поискам, се чувствам страшно уморена, страшно уморена. Тия хормони ли са, проблеми ли са, ментално ли съм окей или какво се случва, пролетно, лятна умора ли ме удря, I don't know, наистина не знам, просто наистина съм уморена. Друго не знам какво да ви кажа. Още си допивам кафето бътъл от сутринта. Това ми е любимата чаша, като се замисля. И може би защото репрезентира любимият ми сезон, който е есента. Въпреки че аз нямам нищо есенно в мен, смисъл, аз съм родена април месец и така нататък. Есента ми е любимия сезон. Много са хайпнати хората за лятото, а аз не съм. Такъв начин, в смисъл, наслаждавам се. Даже вчера се пекох малко на терасата. То не се личи. В смисъл има малко, ама не е нещо особено. Набавяме си витамин D, по-малко депресирани сме, но с нетърпение чакам есента, с нетърпение чакам. Въпреки че в Козлодуй няма абсолютно нищо свързано с есента, да кажеш да идем някъде да гледаме нещо такова сетнато за есента, за Хелоуин или каквото и да е било. Но да, нямам търпение за този сезон, нямам търпение за Gilmore Girls да гледам. Въпреки че Gilmore Girls сега го махат от Netflix, не че аз имам Netflix, но по принцип мислих да си го плата, за да си го гледам и накрая с моята най-добра приятелка обсъждахме, че по-добре да си купиш явно дисковете и да си ги гледаш на дискове. Но да, нямам търпение за есента. Да, ходи ми се на море, ходи ми се на Синеморец, искам някакви такива летни неща, но лятото не е за мен. Не го обичам. С моето ниско кръвно и хемоглобина ми, аз след 5 минути като изледа навънка съм леща, а и тук в Козлодуй времето е отвратително. В смисъл, аз си мислих по принцип преди да се преместя, че ще е по-хладно, отколкото в Пазарджик. То тук е, освен че е по-топло, а и по-влажно. Да, ще стискаме за тия хора, които обичат като мен есента и Коледа. Ще се подкрепяме, да. Честно казано, ако и тази година, защото сигурно за трета поредна година ще купувам бомбони за Хелоуин и нито едно дете не мине, ще бъда много разочарована. Та даже аз още от сега, представете си колко чакам есента, си мисля как за Хелоуин да го направя врътката се едно, да дам на деца лакомства. Толкова ли е трудно? Буквално. Значи първата година си спомням, че бях купила много неща. В смисъл много близалки, бомбони, 15 000 глупости. Нито едно дете не мина. Тази година, едно миналата, по-скоро 2025-та, купих шоколадови бомбони. Познайте кой ги изяде, защото нито едно дете не мина. Айде, разбирам, долу входа се заключва и така нататък, обаче децата от входа ми ходят ли на Хелоуин? Не знам. Честно казвам, понякога много се бъгвам за тия неща, като живея в Козлодуй, не че в Пазарджик са много развити. В смисъл, нали, такива тип Хелоуин. Разбира се, да, Хелоуин като цяло е супер, нали, точно консуматорското общество да работи, но просто де знам, в смисъл и такива неща ми харесват. Може би като имам деца повече ще се наслаждавам, защото ще има за кой да ги правя, ама не знам, толкова ли е трудно. Тук, ако на някой спомена Хелоуин, сигурно ще ме гледа като ударена. Не знам. Да. За сега толкова. Сядам, пада бачкам, сигурно вече като приключи ще се включи пак, так, но и Васил ще се прибере. И така. Да. Хора, 5:30 е. И сега буквално асимилирам къде съм, какво се случва. Защото ми е лошо, честно казано. Цепи ме глава цял ден. Пия една кола. Както винаги казвам,
манифестирам и знам, че някой ден ще работя с Кока-кола. Cheers, честно казвам. Виждам, че вече са вкарали колата без кофеин, в смисъл по принцип. Тази мисля, че сме я пробвали с Васил, но не си спомнят къде я бяхме взимали. Ох, така ме цепи главата. Спомням какъв вкус има, но може да я пробваме. Как си държа телефона, защото първо светлината не е много хубава, защото съм дръпнала повече звезди тук. Но, какво да ви кажа, хора, цепи ме глава. Имахме план да ходим до ДМ, обаче колата ни е развалена. Навънка е страшно, не знам при вас как е, даже може да ми напишете един коментар. Не искам да звуча кринч, все едно. Пишете ми коментари, все едно. Ами кажете при вас какво е времето, защото в Козлодуй в момента е все едно си лена от душа, затумбено е. Такова супер жега, супер гадно. Миналата седмица, като ходихме да играем в Едърбал с Васил, не си спомням кой ден е бил, може би вторник. Времето беше чудесно и идеално. Какво се случи след това? Дай ми чутата, добре. Ето хитна. Горещ африкански фронт днес казаха по радиото 10 пъти. Направо и сега ние без... Температурите са 10 градуса по-високи от това за месеца, където трябва да са по принцип. Благодаря ти, права YouTube клип днес. Колко права, вече ще видим как се е получил, но да. Но да, но не. Какво ще да казвам? Чакай. Те ще ме ходим да ДМ. Ама аз за Василия нямам дезодорант буквално. Тот човек добре, че понякога работи от вкъщи, защото смърдиш. Не къде ще ходим, като нямаме кола. Аз това им обяснявам на хората, че... Няма за какво се пръскаш, като няма да ходим никъде, защото нямаме кола. Тази жега... Аз си се пръскам за себе си. Даже днеска съм се напръскала с Келвин Клайн еуфорията за понеделник. Малко се почувствам като човек. Това ще го слова в клипа, да ме разберете колко е. Значи, както ви казах, щяхме да ходим до ДМ, но колата не е оправена. И няма да ходим до ДМ, obviously. Маля още по-червена станах, майко. И, както казах, нямам дезодорант, нямам крем, нямам oil to live и някакви такива неща. И косата ми изглежда ужасно. Къпах я в петък, смисъл аз тогава я изкъпах само и само колкото да ми е изкъпана. Изобщо почти не си стилизирах кадриците и то си личи. И също така съм си изкъпала с Деркос шибания им шампуан, който буквално ти сежда какъвто и да е обем да имаш. Даже сега съм си взела пак Деркос, обаче за сух себореен дерматит. И също така ще го включа с второто ми миене, нали, на косата, с шампуан, който използвам на Сиен, който е против пърхот. 3 лева трябва да е. Евро 50 или 60 там колкото се пада. Да видим дали така ще ми стане окей обема, защото това не е окей. И най-странното, изглежда ми мръсна косата, а косата ми не е мръсна. Въпреки, че хората, които сигурно нямат кадрава коса, ще кажат, ма как не е мръсна, ти си я капала в петък вечерта. Това ми е трети ден, в смисъл. Трябва да издържи поне още един. А утре съм на ногти. И по принцип, като ходя на ногти си снимам по принцип, в смисъл снимам клип за TikTok и Instagram и по принцип гледам да съм по-презентабъл. Ама колко съм презентабъл, не знам, цепи ме главата, по принцип. Имам да свърша доста неща, но не знам как ще ги свърша, защото главата ми ще ме спука. Не се шегувам. Забавничко, какво да ви кажа. Днеска хубавото позитивното е, че трябва... Има House of Dragon и после има Португалия. Трябва да гледаме House of the Dragon, въпреки че сигурно ще рева, обаче хора, аз напоследък се спуквам да рева, днеска ми беше излезнало нещо, даже нямах време да го прочита. Нещо, че сме в рак, то по принцип вече, нали, сме в зодия рак, но все едно заради раците повече ревем. Някой да ми каже дали е вярно, защото рева нон-стоп, буквално рева нон-стоп. Дори повече от обикновеното, аз преди съм си ревлива. Ама реването по принцип е хубаво нещо, защото като се наревеш го изливаш, но наистина напоследък рева много. Да, в смисъл и то не е, защото нещо ми се е случило на някакви супер рандом неща. Оня ден гледаме деца на килограм. Точно в коя вечер? Петък или в събота вечер? Събота. Някой от вечерите по време. Събота. Добре, събота вечер гледаме, нали, да си пуснем някакъв филм да ядем заедно алабала. И аз почнах да рева от самото начало.
И сега бих ревнувала пак, защото ми е много мило. Така че, да. За сега това. След малко, може би, като съм Не, всъщност до края на деня няма да съм по-адекватна, но ако имам нещо друго по-адекватно, след малко се включи пак. Друго не знам какво да кажа. Много съм червена, което чак ме плаши. Хора, сега си пускаме House of the Dragon. Дано е окей. Ново интро. Ново ли е интрото, бе? Не. Това сега не мога в YouTube. Anyways. Хора, ще си хвана и така главата, че ме боли все още. Направо ще умра. Изгледахме епизода на The House of the Dragon и аз всеки път си казвам, защо си го причиняваш? Защо си причиняваш да гледаш такива сериали? Като аз съм чела книгата, като цяло знам какво се случва. И знам, че не съм доволна от всичко, и от края, и от началото, и от нищо. И бивам рейджбейтвана през цялото време. Но изгледахме го. Какво вика? Бива, защото... Не ми беше интересен първи епизод, честно казано. И проблема на The House of the Dragon е, че трябва нон-стоп да гледаш и да следиш какво се случва, ама до такава степен, че всяко едно действие да го обмисляш, нали, какво се е случило в този момент, защото е много бързо. Даже аз си спомням, че първи сезон го гледах 2 пъти, за да разбера какво се случи, какво се случва, нали, смисъл да научиш цялото нещо. И по принцип, след като прочетах книгата, то е една голяма книга, по принцип, там за тия Таргериани. И тази част, която е, нали, точно за Рейнира и така нататък, то от такава книга, то тихното е това. Така че, какво очакваме? Да. И аз продължавам в момента просто да си лежа, защото какво да прави човек? Цепи го глава. Не мога, човек. Много мразя такива дни, в които нещо от сутринта, като ми тръгне едно такова тъпо, но се нервирам, защото да, значи от всичко ненавиждам да съм болна или нещо да ми има, защото не знам, някакси се едно си губа всичко. Имах наистина бая планове за деня днеска, ама какво да направи човек? Да. И много ме цепи глава, значи от много време не ме е цепила по този начин глава. Ма какво да направи човек? Какво да направи? И гримът ми просто уникален, ма като съм го правила сутринта. Какво очаквам? Вече са минали колко 10-11 часа, как съм го правила, ма да. Васи отиде да рендосва тиквички и моркови. Трябва да сготвим, поне да сготвим днес. Дано това се справя, защото направо. Хора, ето, сега ще направя набързо ролата. Добре, че беше Васил да настърга тиквичките, моркова и кашкавала. Съм се хванала, това не го гледаме, но за тази рецепта ще ви трябва също така яйца. Аз тук ще сложа, може би или 4 яйца, или 5. Също така галета. Аз слагам честно на прах, защото точно става честново самото тиквено руло. И вече като други подправки си избирате, но е много лесно. Особено като някой ви ги рендоса, но ето сега набързо ще ги направя. Но сега снимахме клипове с Васил там за световното, което аз даже не разбирам. Единственото, което свързано с световното ми беше интересно, че вчера Cast of Campus са били някъде на световното, което даже не знам къде е. Само още е във Ванкувър. И питах Васил за какво е да реч, той не ми обясни, но след малко ще се включа, за да сложа самите рола да се печат, тъй като не се е много късно вече. Хора, даже не знам днес какво съм ви снимала, бътава, даже не знам как да ви сложа. Па и двойната гуша уж да не ми се вижда, бето не е лесна работа. Честно казано, ще заспя права. Както ви казах, цепи на главата и сигурно вече 10 пъти съм казала, че ме цепи главата, но нямам особено спомен какво се случва. Иначе хора, аз не знам дали ви питах как сте, що сте, какво се случва при вас. Готови ли сте за лятото? Някой ако от морето и гледа на морето този влог, да ми пише специално, моля. Защото ходи ми се не ми се ходи на плаж, да седа и да се пържа, това на мен ми е досадно, не че не го правя, напротив.
Но най-ми липсва, не знам, самия уют, самото спокойствие на морето. И това ми липсва. Затова е любимото ми място, откакто си го намерихме през 2023 с Васил. 2023 ли бяхме за първи път? Мисля, че да. Синеморец си е моето местенце. Нямам търпение. Това лято пак плануваме да идем. Даже от сега планувам като храна какво да си подготвим, защото каквото и да си говорим, тая година на Черноморието ще е малка мъкичка. Затова е хубаво да се подготвим, да си вземем. Да си довърша мисълта, че мен лично по никакъв начин не ме е срам и даже не разбирам хората от какво ги е срам. Например, да кажеш, че отидеш на море и си носиш сандвичи или не можеш пък всеки ден да излезеш. Наистина с тия цени човек трябва да ходи подготвен, поне първото и второто за деня наистина да си вземе. От сега вече мисля какво ще се приготви за ядене. И нямам търпение, честно казвам, въпреки че знам, че ще мине много бързо. И честно казвам, ми се иска Синеморец да беше по-близко. Защото тук Козлодуй нищо не ни е близко. Сместа, ето я, готова е. Сега я слагам ролата и да, си малко ще се върна. Няма по-хубаво това да се изкъпеш наистина. Не знам дали сте ми гледали DM хола, обаче си взех пак ето този душгел. Brazilian Love Ocean, на тази, не знам каква си му марка. И той, нали, е горе-долу като Сой де Жанейро миризмата, чисто ваниля. Колкото и да ми харесва хора, колкото и да ми харесва самата миризма, определено тези на Жая се справят много по-добре. И не го казвам просто защото ми бяха пратили неща, наистина го мисля. Звучи мега кринж, но все пак. Тези на Жая много по-меко ти остават тялото. И това сега го наистина забелязах, спрямо като ползвах този новия душгел. И другото ми ядосване е, Жая защо не пускат ето точно тази серия с синята, която в принцип съм ви снимала и съм ви препоръчала в DM. Някакви други серии са пуснали. Не, че не са хубави. Обаче тази мирише на чисто, което е най-любимата ми миризма по принцип и трябва да проверя в Notino, но ако влезна в Notino, чувате ми джапанките, ако влезна и в Notino, не е много хубаво положението бътава. В смисъл, в такива сайтове гледам да не влизам, защото после оставам да не казвам колко пари, които нямам даже. Сега ще ви покажа ролата изпечени, да знаете как се получават. Това съм две рола, едното е по-дебело, защото самата тава е по-голяма. Две големи рола стават. И са много вкусни. С крема сирене, шунка, може да сложите сьомга. Ако сте и вегетарианци и така нататък, вече си намирате ваши вариации. По принцип съм виждал хора, които си слагат просто краставичка, което така или иначе ще направим сега за вечеря. Домати краставичка като on a side, така че да. Хора, ще ви излъжа, че съм си завършила влога вчера. Днес е вторник и бях на ногти бътава, може да ми видите ногтенцата. Васил си гледа тук матча. Португалия! И хора, днеска разбрахме, че в Козлодуй, поне ние, няма да имаме 2 месеца и 7 дена топла вода. И днеска изперках леко. Да. Студената вода, студените душове са полезни за сърдечно-съдовата система. Да, личи си кой се къпе в тази къща. Даже не знам как да приключа влога. Реших малко да ви рантна с това нещо. Пратете ми позитивна енергия, че ще се справя, че бързо ще мине това време, защото... Да. Ще видим какво се е получил този влог, дали се е получил, надявам се да се е получил. Пак изглеждам някакво супер неандерталически, ако не вълнува. Надявам се вие да сте добре, все пак ви благодаря за гледането и даже не знам как да застана да кажа и разбира се, скоро ще се видим пак. Байст!